Здравейте, приятели на Скан ТВ, викам да пробваме едно дъртче. Само че с три отзад. Даваме на дърт тауър. Така... Не, do you want to... No... Това не ме интересува, не? И нека да започнем кариерата на дърт 3. Here's an overview of what you can look forward to. Selecting the season will show you what's currently available to you. Сега, тук не е точно... Ето сезон първи. Не е точно като... Dirt 2 тук. Сега натискам Enter. И влизаме в... Да. И избираме първото състезание. Alpine Stars. Hey, nice to meet you. Let me know which event you want to compete in, and I'll fill you in on the details. Така, ето, четири са състезанията от Alpine Stars, нека да отидем на първото. Рали Финландия. Rally is a skilled, fast-paced discipline. Rapid fire staggered starts means that your opponents are just around the corner, so keep an eye on who's doing what. The races are point to point, and the stages take place on a variety of terrains and landscapes that will challenge you technically. Anticipating what's next is the key to success. Finish times are added across the stages, so every second counts, literally. The shortest overall time wins. Добре. Така, два етапа. Първият е 3,2 км, другият е 2,9. Cool. Based on your driving record, a couple of teams have contacted me. They're both great teams, but will have more to choose from as your driver rep increases. If you want to increase your reputation, just pay attention to me. I'll turn you into an international sensation in no time. That's fine, Christian, thanks. But why don't we let our driver choose a team? Така, ето сега може да изберем, също така може да видим и колата, момент само, че на лаптоп е малко по-сложно, е така. Тук зареждане, между другото се надявам се чувам добре, защото може да ме заглушава този пич. Иначе, добре, няма да го гледаме сега, зареждането е по-тегаво, тук по-бавно ми става на мен лично. Значи ето между тези две коли мога да изберем, аз ще избера Peugeot, защото аз съм фен на Peugeot, не чак толкова голям фен, но тук ще ми даде повече пък репутация, но искам с Peugeot да съм сега, какво направя. И ето вече първото състезание, момент само. Здрасти, Финландия! Така, аз между другото също забравих да махна... Дето помага... на тренера ми... and tweak your vehicle setup. I've provided you with a balanced setup to start with, but feel free to have a look and adjust it to whatever suits your driving style best. If you need more info on anything technical, just select it. Добре. Ей, тук мисля, че... Добре, ще започна на casual за сега, защото все пак дори не съм се упражнявал преди това. Но не ми харесват асистите, виждате на... Добре, ще пробваме първо така, а след това ще видим. Я така как ще са. Това е difficulty 3. Добре, нека да го оставим тогава тук, на Intermediate. Така, виждате, оу. Трябва се да се кръстя по някакъв начин. Player 1 съм сега, това ще го променя, може би. Не виждам никой от първите, които бяха в Dirt 2. И нека само да си настроим... Готово. Айде да почваме.
Първото състезание в Дърт 3. Всъщност Финландия ще само този път. Ще видим по-нататък. Тая мишка да я махна, защото ми е в прозорец играта в момента. Така, управлението определено е по кофти, отколкото на Дърт 2. Бонус, мисията ми е да направя, да поведя с повече от една секунда. А тези линии ще ги махна естествено. Може... Те ако правяте? Сега няма как да разбира на кое място съм. Но ще продължавам така. 43 секунди, втора контрола. За малко да изгубя тук изцяло контрол върху колата. Но виждате, поне обстановката е готина. Имам предвид хората прибягват по пътя, което не е хубаво. Между другото става. Трябва видя ръчната как е, защото тук не успях, трябва да я използвам. Още малко остана. Тази е доста кратка, както видяхте. 3,2 км явно не е чак толкова много, а следващата писта ще бъде, следващия етап ще бъде още по-бърз. Минута 29 секунди, нека да видим. А, ето първи съм, Player One. Боже. Виждате, цели 3 секунди, вау. Сега да видим, дали ще дава точки за всяко. Или ще... Да, точно така както на реалното рали. Сега по време, ако, например, сега съм втори или трети и съм 2 секунди зад първи, аз ще победя. Точно така е в главното рали, смята се времето между етапите, а не нали след всеки етап да ви дава някакви точки, както беше пред Dirt 2. Но все пак Dirt 2 по-ми харесваше. Тази игра не съм я превъртал, цъкал съм я, но... Не съм я превъртал. Така. Ето. Добре, имам 3 секунди и 700, почти 100-ни. И сега трябва да достигна скорост от 171 км в час. Ще се опитам, поне не аз съм последен. Първи да извинявам се. А, всъщност съм последен иначе. Ето различните гледни точки, но аз ще остана с тази, защото в крайна сметка ще гледам колата отвътре, когато карам на живо, не е тук. Обърках се, наистина. Как ще обаче ще дигна 171 км в час е въпроса. Така, сплит тайм, 25 секунди, първи съм с секунда и 100 хилядни пареди. Оу, да използвам флашбек, викам. Дебе. Дано да е обаче достатъчно. Май няма да е достатъчно, или? За първ път ползвам флашбек в тази игра и то още на второто състезание, дето се вика. О, не! Мале! Така, явно съм навлязал с прекалено голяма скорост в този завой. Не съм свикнал да гледам картата в такива игри и затова толкова ми е трудно. Нека ми втора контрола. О, Гарсия ми е свъхнал около 400 000. Не. А, той е компрет. Той нещо явно се е повредил. 1.10. Още... Вау, Гарсия ми стопява още 300 000. Аз така и не разбрах къде мога да дигна 171 км в час. И ето го финала.
Да, 159 км в час, съм първи отново с резултат. Една на 30 секунди. 228 хиляди мисля, че така се трябва да скажа. Обаче не успях да достигна бонуса, така или иначе. И нека да видим още времена. Да, 4 секунди. Ето виждате Рубен Мартинес, който го изпреварих. Е бил с Nixon Competition. По-точно това е явно отборът. Това е първите състезания. Може да ги преиграя, за да имам нов, как да ви кажа. О, второ ниво вече. Може би да се сменя името, да не е Player One, ами нещо. Ще видим какво. Рос поне да е. Така, следващия път продължаваме с American Rally X Crown в Смелтър. Какво е? Нямам представа. Предполагам някаква дестинация. В Америка, то тогава.